Здравейте! Намираме се пред новостроящата се многофункционална зала. Това е един от големите обекти в капиталовата програма на общината ни. Обект, който беше извикан на живот поради това, че спортните клубове растат и броя на спортуващите деца и младежи става все повече. Тъй като към обекта има особен интерес, инженер Николай Райковски, заместник-кмет на община Троян, и инженер Камен Василев, собственик на фирмата изпълнител Строймонтаж, ще ви покажат напредъка на обекта. Заповядайте. Абсолютно навсякъде текат довършителни работи. В края на видовете дейности в голямия салон остават само трибуните и финално ще има така наречената професионална дървена настилка. В рамките на седмица всичко ще бъде боядисано. Това е ситуацията в залата. Всички съоръжения, вентилация, кабели, осветление, всичко е доставено. Основните агрегати са монтирани, седалките, абсолютно всичко е доставено. Те и настилката се поставят последни. Както разбрахте, намираме се в основния салон на спортната зала. Трибуните, 620 седящи места. Виждате ги, както чухме, предстоят да бъдат монтирани седалките и всички настилки, необходими за завършването на основното помещение на зала. Намираме се пред източната фасада на сградата, дворното пространство. Както виждате, настилките са завършени. В това място са организирани както газовото стопанство, така и места за паркиране. Основно тук ще бъде служебният вход, който ще осигури достъп до вътрешните помещения на първото ниво. Имаме също така предвидени два паркинга за велосипеди, както и малка част за паркиране на служебни автомобили. Климатични съоръжения са инсталирани, остава само подвързването към електрозахранването и тестове. Сградата отговаря на изискванията за общо достъпна среда на хора с увреждания, тъй че хора на инвалидни колички, хора с затруднения в придвижването ще имат свободен достъп до всички помещения в сградата. Инфраструктурата е завършена, слаботокови, силнотокови, очаква се само монтаж на осветлението и специализираните настилки преди да затворим. Залите са подготвени. Заповядайте в голямата зала. На това ниво са организирани тренировъчните зали, съответно и за велосипедистите, ремонтни, технически помещения, и ще дойдете да видите баните и съблекалните, където единственото, което се очаква, в рамките на няколко седмици ще бъдат монтирани и съответно двата броя сауни за рехабилитация на трениращите. Може би е важно да подчертаем, че когато възлагахме проектирането, за нас беше от изключителна важност това да осигурим тренировъчни помещения, тъй като те са в дефицит за троянските спортни клубове. Тези помещения, конструирани по начин, по който федерациите ни казаха, че трябва да отговарят на изискванията, ще предоставят
качествено нова среда за тренировки на троянските спортисти. Само те са огледални, мъжки и женски. От страната, която не е все още завършена като вертикална планировка, подземната инфраструктура е завършена, захранващи кабели, газово стопанство и слаботоковите връзки. Очаква се в рамките на 15 дена всичко това ще бъде завършено като визия, като вертикална планировка. Отворните стени са изградени и ще бъде в форматът, в който видяхте от другата огледална страна. Очакваме до края на годината обектът да бъде пуснат в експлоатация и да зарадваме община Троян с едно ново, много функционално спортно съоръжение.